тръгнем тогава малко от София надолу, нашия регион. Последно време се появиха всякакви слухове, пак по вашето име, вие имате вече сигурно тренинг, депутатската листа, водачи. Вкараха ви в някакъв изкуствен, сме коментирали в изкуствен конфликт с Али Осман Имамов. Сега ви вкарат днеска пък такива измислени медии, ви вкарат в... Това е мое мнение, не искам да ви ангажирам с него. Ви вкарат конфликт пък с Сметан Сатовча. Крайно време да разсеем всякакви... Да. Всякакви... Поне доколко има яснота, разбира се. Да. Значи аз най-напред пред вас споделих, че моето желание, аз имам желание да се развивам политиката. В този случай, не знам дали е най-точно да кажа, че кметското място ми е вече тясно, но по-скоро хората имат нужда от промени. Хората имат нужда от смени на кметове, имат нужда от смени на народни представители, имат нужда от смени на лидери, имат нужда от смени на политики, имат нужда от обновяване на българската политическа класа. В такъв смисъл аз имам изключително много сили още да работя за държавата, за хората в нея. Но това дали ще вода аз листа на ДПС в Българска област или някой друг, никой не може да го каже в момента. Това не е ясно. Въпреки че се водят така задкулисни, има и задкулисни статии, които се пишат и така и задкулисни игри, които се правят някъде, няма яснота. Естествено, че в Българска област лидерите на ДПС, които са така, които се появяват и които обществото гледа, са няколко. Те се бъдат на пръстите на ръка, да речем. Няколко кмета, няколко сегашни депутати. Общото това е потенциал за депутати на ДПС. Но при нас има устав и така, начин на подреждане на партийната листа. Освен че общинските и областните структури дават предложения, последната дума е на лидера на партията. Той определя кой ще бъде първи, втори, трети. Той определя кой ще бъде водач, може да самия той да е водач, може всичко е възможно. Така че от такава гледна точка единственият, който може да каже кой ще води листа вода, това е председателят на партията. Вече господин Местан. Да, вече господин Местан. А иначе опитите за сблъсък между мене, Али Осман Имамов, Армен Мименов и някои други са абсолютно несъстоятелни. Те не почиват на никакви, така, никакви истини. С Арбен Мименов сме в прекрасни приятелски отношения. Лични, колегиални, много приятелски. С господин Имамов не е тайна, че имахме период, в който бяхме много различни и много далеч един от друг. В последните години обаче ние работим заедно. Може би е редно да припомня, че когато аз бях, когато той беше втори в листа на ДПС, аз бях мажоритарен кандидат на ДПС и работехме много успешно, направихме една блестяща кампания, постигнахме рекордни резултати за ДПС. Така че няма да постигнат нищо опитите за скарване между нас. Което е най-важно. Което е много важно. И още нещо искам да кажа сега, тъй като се спекулира на последните дни с това кой е в Централния съвет на Движението за права и свободи, кой е в избран да бъде член на Централния комитет, Централния съвет на ДПС. Аз искам да кажа, че в ДПС има принципи, и се гледа максимално от всяка община да има представители в всички места, където е възможно ДПС да има представител или да има някаква своя квота. Да речем, припомням, че аз съм заместник-председател на Националното движение на общините в Република България по предложение на Движението за права и свободи, която позиция е изключително голяма и отговорна. Естествено, че няма как аз да бъда навсякъде и да очакват някой да ме питат, защо ти не си, а друг е. Моят приятел Арбен Мименов е член на Централния съвет. Колегата ми Нуредин Кафелов също член на Централния съвет. Двамата депутати по право член на Централния съвет. Всеки има някаква позиция някъде, която трябва да устоява в интерес на партията и на хората, които очакват от нас това нещо. Така че няма драми, няма пререкания, няма разсърдени, няма обидени. Всеки е поставен на мястото си. Там, където може да помогне за решаването на определени проблеми. И където доводи до резултата. И където доводи до някакви резултати. Да, аз съм изключително доволен и благодарен на Движението за права и свободи за това. За позицията, която вземам от Националното движение на общините, тя е изключително отговорна и така и полезна и за мен, и за решаване на проблемите на общините. И нямам право да искам повече. Това е много, което Движението за права и свободи ми е дало. От тук нататък
наближавайки парламентарните избори, ние ще водим те първа преговори, дебати, уточнения, кой къде евентуално ще бъде, но искам още от сега да заявя, че Движението за права и свободи този път на тези избори в Благоевградска област ще има трима депутати. Това вече. Тъй като квотата за мандатите в Благоевградска област вече стана 11, от 10 на 11, за първи път, а Движението за права и свободи винаги е имало трети мандат за народен представител на ръба. Аз съм уверен, че този път 11-тия мандат ще бъде на ДПС. Така че, кой ще бъде първи, втори или трети, не е важно. Важното е, че трима депутати ще има ДПС. Един от тях, Мед Башев. И надавам се. Не ми е чужда тази идея. Това е много важно, относно така насаждане в публичното пространство. Винаги трябва да се стремим да го чистим и да го така избиваме от всякакви провокации. Сега, мисля да се насочим към община Дърмен. Моята слабост. Да. Какво се случва в община Дърмен в последно време? Ами, туристически атракции, да, случва се много интересни неща. Аз мисля, че новият туристически сезон след месец април нататък ще бъде изключително преломен в туризма в община Дърмен. Освен, че ще започне с нова сила, разкопката на римския град Никополис отнесно с туристическото влакче, което вече е доставено и е там, прекрасното, с римските облекла, с стрелбата с лъкове, с амфитеатъра, който там ще се организира, с празниците на общината, пренасяйки се към Тракийското светилище в Долно, където в момента работим вече там по проект на трансгранично сътрудничество с България и Гърция. То май вече се установи, че е по-старо от Перперикон, нали? По-старо от Перперикон, уникално място, перфектно за туристи, с изключително добра инфраструктура, която ние в момента изграждаме по проекта. Надявам се до април месец да сме приключили на проект. Самия проект, той е на стойност 1,5 милиона само за строителството. Така че тези неща, заедно с традиционните минерални води, Лещен, Ковачевица, Рибново, с новите паркове, които построихме, изградихме и възстановихме в община Дърмен. Което е интересно, че вие точно преди година и половина, точно пред нашата мене ги обещахте тези неща. Абсолютно. С новите площади, да, с новата баня, минерална баня, тя е факт, че почти на завършване, на приключване. Вашата класация, вие сте на много челните места по политици, които си изпълняват на 100% обещания. Аз съм от тези хора, които поемам ангажименти и обещания само там, където смятам, че мога да реализирам тези неща. Не говоря за дребните, ежедневните проблеми на хората, въпреки те са изключително важни. Моя принцип е такъв, че проблема на граждана на днес е най-големият проблем за него. Него не го интересуват големите проблеми на кмета. За него днес помощта, социалната помощ, за него днес да си плати таксите, данъците, да вземе данъчна оценка, да вземе удостоверение, да вземе скица, това за него е най-големият проблем. И когато кмета му предложи тази услуга бързо, качествено, ефективно, с уважение, смятам, че сме решили много големи проблеми на хората. Другото, нали, отворих и затворих една скоба, другото за развитието на туризма, ние го преследваме непрекъснато от вече 14-та година, като съм кмет. От 14 години при мен е записано в моя план общински, че туризмът е стратегия за развитието на община Дърмен. Туризмът не само е стратегия, туризмът има, за туризма има изключително големи ресурси. И нашата цел беше да ги развием. И ние ги развиваме. Аз смятам, че да имаш 6 новопостроени хотели в Огняново, да имаш над 10 къщи за гости в Лещен и Ковачевица, да имаш паркове, площади, римски град и Тракийско светилище, е изключително много за една малка община, каквато е община Дърмен. We'll be right back.